И така, чухте академик Николай Денков, премиера, който обяви какви решения е взел съвета по сигурността. Чухме по-рано и Кирил Петков, който каза, че те ще продължат да отстояват тази позиция. Няма нужда от необосновани рискове за цените, а и се очакват 400 милиона данъчни приходи до края на годината. Доколко това обаче ще разклати привидно и без това крехката сглобка, всичко това ще обсъдим сега с Даниел Стефанов, който е тук при мен, и Любомир Стефанов, който пък е на пряката ни линия. Здравейте и на двама ви. Здравейте. Здравейте. Докато слушахме академик Денков, си говорихме тук с вас и всъщност вие казахте какви решения взима един консултативен орган. Това да. Първо ви направи впечатление. Да, това е консултативен орган към Министерски съвет. Решенията в края на краищата се взимат от премиера. Сега очевидно вече влизаме в една малко по-остра фаза на противопоставяне и това противопоставяне между парламентарното мнозинство и изпълнителната власт. Това не беше много трудно да се предвиди, когато така наречената сглобка, но аз за последен път ще употребя този термин, защото той всъщност внушава едно страшно недоверие в цялата политическа система. Когато това политиците го внушават, защото те си се нарекоха сглобка. Точно така, те си го, те го внушават, те го употребяват много по-често всички останали, между другото. Но според мен е контрапродуктивно. Но се върна на това, което исках да кажа. Да. Това разминаване между мнозинството в парламента и изпълнителната власт беше доста ясно, че ще почне да създава проблем в един момент. Въпросът е тази тема поредна, която ги сблъсква управляващите с подкрепящите правителството, ще доведе ли до някакво счупване? Или изобщо сме далеч все още от такъв сценарий? Същото го говорихме за бюджета. Доколко бюджета ще бъде големия препъникамък, оказа се, че няма да е чак толкова голям препъникамък, а сглобката ще съществува. Аз още преди доста време, когато гостувах при вас, тогава въпросът беше дали местните избори ще бъдат това, което да, можем да връщаме още да. И още сюжети. Затова се питам това поредният такъв още сюжет. Да, ви казах, че според мен основните играчи в мнозинството и в изпълнителната власт имат доста по-сериозни интереси това правителство да съществува и това е конституционната реформа, КОМПИ и така нататък. И до момента, в който тези неща не са приети, одобрени и по някакъв начин дори не функционират, не мисля, че правителството ще бъде разрушено. Да. Добре, господин Стефанов, вашето мнение? Моето мнение е подобно като колегата. То не е съвпадение, защото не съвпада с фамилните имена. Наистина, чудих се дали които трябва да правя уточнение, че не сте братя. Не са, уважаеми зрители. Да. Това е защото коалицията, която управлява всъщност и парламентарното мнозинство по-скоро и по-точно казано, не само има големи амбиции и големи задачи, но има както общия, така и своя собствен прочит на това как и защо трябва да се постигнат тези неща. Това са успехи, така да го наречем, и цели с дългосрочна употреба, както общо национална, така и частна партия. И за това им е лесно да ни разказват общия разказ, този, който държи всъщност академик Денков на власт, като същевременно с индивидуални прочити и солови изяви не саботират, но създават впечатление и то доста успешно, че имат позиции, които не съвпарат по доста голяма част от конспекта, който ги е събрал заедно. Това с бюджета, това с дерогацията. За дерогацията, понеже още не е прясно това, което каза премиера Денков, не мисля, че някой се е съмнявал, защото дерогацията ще падне за 3 дни и от петък Лукойл ще трябва да търси с какво да произвежда горивата за нашия пазар, а е да поддържа търговската си дейност. Това очевидно беше спекула с повишаване на политическия градус, за да бъде отиграна позицията спрямо бюджета на останалите партии, в случая основно ГЕРБ, СДС и ДПС като страничен, но никакъв случай второстепенен партньор, за промените, които трябва да коригира финансовия министър Асен Василев, тъй като неговата заявка беше като на бюджет, изготвен от Централното политбюро на Българската комунистическа партия. Госта ни преди няколко минути Евгений Кънев каза, че се наблюдава едно пиар упражнение на политиците под тази тема, конкретно за дерогацията, и визираше ГЕРБ и ДПС. И от тук ще ви цитирам това, което пък Делян Пеевски каза, преждевременно напускайки съвета по сигурността. Безполезна среща, не чухме никакви доводи, това не е толкова интересно в чисто политологичния анализ. Интересно е, че той назова нова коалиция, коалицията Путин, между Продължаваме промяната, Демократична България, БСП и Възраждане.
Това изненадва ли ви? Прокрадна се такава риторика и през последните няколко дни, но все пак сега заявено при преждевременно напускане на съвета по сигурността, да очакваме ли някакви завои в подкрепата, която ДПС пък дават на правителството? Това, което аз виждам, е също нещо, което трябваше да се прецени доста по-добре. Значи, когато говорим за големи коалиции в България, винаги даваме един и същи пример, ако сте забелязали. Винаги даваме немската коалиция, колко време е от нея да сформира правителството, програмата, колко страници била и така нататък. И докато говорим това с някаква страшна лекота, приехме всъщност, че коалицията, която в момента управлява България, няма една страница написана, механизми, по които те общуват, механизми, по които вземат няма решение. Няма коалиционно споразумение, само, имат само управленска програма. Не само, че нямат коалиционно споразумение, те нямат, нямат механизми, по които да решават споровите си. Не, те ги нямат, не само, че не са разписани. Те не съществуват. И това, което виждаме, всъщност са механизмите, по които те решават споровите си. Един дига един случай, друг дига друг и започват да наистина да усукват до счупване конструкцията на управлението. И естествено, когато нямаш механизми, всеки ден може да правиш грешки, може да създаваш различни образи и така нататък. Въпросът ми е доколко голям подводен камък е ДПС в тази сглобка? И може ли ДПС да развали тази сглобка, ако реши? Аз това, което виждам днес, е наистина съществена промяна в отношението на Пеевски и оттам може би ДПС, доколкото той изразява по-голямата част от позицията на ДПС. Парламентарна група. Защото той до момента играеше ролята на помиряващия елемент, помиряващия не партньор. Докато днес очевидно вече не е в тая роля и е взел една от страните. И това мисля, че не е добре за здравината на конструкцията на управлението. Господин Стефанов? Другия господин Стефанов. За мен това, което прави господин Пеевски, е част от втория или може би третия сюжетен план, на който ставаме свидетели от момента, в който заработи настоящото парламентарно мнозинство. ДПС видя шанс да се припознае като стабилизиращ фактор. Това е отколешна мечта на нейния почетен председател тогава, той по различни начини, с различни средства е вървя в тази посока да утвърди партията си. ДПС за момента се старае да поддържа имидж на незаменим балансьор, но вече и на незаменима част от реформаторския път за изпълнение на програмата амбициозната на парламентарното мнозинство и коалицията. А това, за което той каза при напускането на Министерски съвет и този консултативен орган, са всъщност интерпретация на думите на Борисов от изборната вечер в Пловдив. Тогава той каза, че на места има нова коалиция и ги има нова. Пеевски в момента ги повтаря. Сега с каква цел? Аз не виждам ново парламентарно мнозинство, за да си позволяват и двамата да саботират настоящето. Да, това питам и аз. Това е любопитното. С каква цел е тази риторика? Смисъл, нещо ще се постигне ли или е пак в рамката на аз за политическото его и показването, че едните не могат без другите. Вие не можете без нас. По-скоро това и Борисов и Пеевски в типичен стил, да използваме една дума на добила популярност от речника на Делян Пеевски преди 10 години, страхуват продължаване на промяната демократична България, че всъщност те са поставените в безизходица. ГЕРБ и ДПС биха могли да намерят сили и начин да сглобят друго парламентарно мнозинство, макар и с голямо нежелание, докато продължаване на промяната демократична България имат безалтернативни партньори. Те няма с кой друг да правят каквото и да е. ГЕРБ и продължаваме промяната. И двете формации ли слагате там? Не, само продължаваме промяната да не добре, България. Защото следващия ми въпрос е именно по повод едно изказване вчера на Корнелия Нинова, лидера на БСП, която пък заяви нещо, което не беше казвала от началото на 49-я парламент. Че всъщност винаги има алтернатива, цитирам. Имаше такава в началото на това Народно събрание. Предлагам ви да помислите върху такава. Върху нея. Не партийно правителство, без лидери и политически лица, програмно, с конкретни задачи и срок на съществуване. Когато ГЕРБ взеха мандата, правиха кръг от срещи с парламентарно представените. Тогава отказа, и тогава това опция, ако си спомняте. Се беше позиционирал на масата като възможност. Отказа, да. Да. Вижте, не мисля, че сме стигнали до етапа, в който се търсят различни парламентарни мнозинства. Не сме на този етап. Пак казвам, това са, понеже няма разписани нормални механизми за взимане на решения и за изглаждане на... За комуникация на, между да. Не само комуникация, за намиране на решения, защото дайте си сметка, че особено ако погледнете бюджета,
Първият проблем е, че липсва консистентен разговор на това каква икономическа политика всъщност защитава правителството. Но другия проблем, който виждаме, е, че всъщност ние имаме една левичарска версия на това, какво трябва да се прави, и една версия, мога да наречем на постната пица, но това е начина, по който ГЕРБ си представя, че трябва да изглежда бюджет. Другите имаме две партии, които имат различна представа за това как трябва да се правят нещата. И ако те нямат механизъм, по който да намират решение на тези различни мнения по различните въпроси, тогава виждаме това, което в момента виждаме. Но мисля, че не сме стигнали до момента, в който трябва да търсим различно парламентарно мнозинство. По-скоро в момента има някаква подготовка за това как би изглеждала изпълнителната власт след една ротация, ако тя се случи, или след края на този кабинет Денков. Но не мисля, че говорим за търсене на договор мнозинство. Преждевременно заместване на партнери във властта. Не, мисля, че ще преждевременно, но ще изтрая до срока, който беше определен, който е, мисля, че... Не смятате, че ще се случи сега преди ротацията и преди финала на този кабинет? Господин Стефанов, вашите финални думи по отношение на изявлението на Нинова и алтернативните формули за управление? Това е абсолютно в типичния стил на госпожа Нинова, която пък се търси място под слънцето, е готова на всякакви компромиси, включително и новата тройна опозиция, която се сформираха по този вот на недоверие. Утвърждава се вече практиката тя да работи с партии, с които нямат нищо общо, едното от които не е партия на ситно състояние на някаква агрегатна форма в политическия живот. Но да довършим аргумента защо на Същото правителство на същото мнозинство няма алтернатива. Бюджета, който ще се приеме и който е необходимо държавата да съществува, е най-доброто, което може да бъде направено за всяка една частно партийна централа, тъй като то ще раздаде ресурси, ще осигури платформата за ляво, дясно или центристско политическо говорене и ще подсигури структурите, всъщност, които са гръбнака на това говорене и политическата физиономия на партиите в парламента. Благодаря ви, господин Стефанов, за това, че се включихте в нашия ефир. До нови срещи в студиото. А с другия господин Стефанов да завършим тук. Прогнозата ви каква е? Ще се стигне ли до ротацията? Ако трябва да обобщим, макар и не с точност, защото не знаем в кой момент на кого какво ще му хрумне. Но март месец ни очаква ротация и Мария Габриел би следвало да поеме премиерския пост. Това е много, много трудна прогноза, която трябва да се направи. Пак навлизаме в една област, която всъщност ние нямаме ясно разписан... Пак стигаме до там. Да, нямаме ясно разписан механизъм, по който това ще стане. Механизъм, по който това може да стане, ако няма нищо друго разписано, и всъщност падане на правителството и гласуване на изцяло ново правителство. Мисля, това означава един много сериозен момент на нестабилност. И аз честно казано малко се съмнявам, че... При тези различия в партньорите, мнозинството може да оцелее такъв стрес тест, да го наречем. Благодаря ви много, господин Стефанов, за това гостуване. Продължаваме да следим случващото се в парламента, уважаеми зрители, така че останете с програмата на Нова Нюз. До утре сутрин точно в 9.